Стойчо Младенов е такава фигура, която просто кара го пише. Той е човек, който гори, обича клуба и на мен страшно много ми хареса, че той изчака момента, но когато размаха този пръст, нали, просто всички замълчаха. Просто е такъв характер, че в такива ситуации си проличава кога един човек е голям и кога хората около него, дори играчите на Пирин, нали, след като той вече размахва пръст, просто всички замълчават. Мен лично накара да се гордея и се радвам, че Стойчо Младенов е треньор на ЦСКА в момента. Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. Изключително странен, поне за мен, матч с Пирин, който вместо да бъде спечелен комфортно с няколко гола разлика, в края дори леко можеше да потреперим. Много теми има да засегнем след този матч, но на първо място нека да поздравим нашето ново попълнение в рубриката ни, Кристиан. Здравей, Кристиане! Здравейте на всички фенове на ЦСКА! Радваме се, че си с нас. Напомням, че който има желание да участва в нашата рубрика Гласът на фена, винаги може да се свърже с нас в YouTube или в Facebook. С най-голямо удоволствие приемаме всеки. Преди да започнем, ви напомням да ударите един палец нагоре, ако това видео ви харесва, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин вече си знаете, че няма да пропуснете нито едно наше видео. Кристиане, от засилката почвам. Защо бихме само с 1 на 0 в този матч? Може би защото си повярвахме, че ще спечелим повече срещу Пирин и може би заради подценяването. Аз мисля, че така сега в момента събираме сили за двубой с Виктория Пилзен, като е така по-важен от матча с Пирин. Но аз мисля, че съм доволен от тяхното представяне срещу Пирин, макар че като гледах двубоя, малко играхме така по-лежерно, не играхме чак толкова на бързо темпо и не бързахме за никъде. Това ме изненада, но в крайна сметка важна е победата в крайна сметка в края на двубоя, така че съм доволен от резултата. Весо, завръщаш се в нашата рубрика след победа. Какво е твоето виждане за матча? Ами, най-важното е победата в матча. Както ти каза, беше доста странен. Първото по време започнахме лежерно така, но пък вкарахме хубав гол. Наистина много добра комбинация се получи. Второто, с човек повече изпуснахме положения, които са повече от задължителни. Но след това така малко му отпуснахме ездите и го давам на матча с Виктория, който е съвсем наблизо и според мен отбора пазеше сили, пазеше си темпото на игра, искаха да се съхранят. И до някъде оправдано, но мен това, което не ми хареса единствено в днешния матч, беше тези пропуски, които са ситуации, които ако вкараш, си решаваш матча и затваряш го и вече спокойно мога да го доиграеш. За жалост пропуснахме и така треперехме накрая, но спечелихме, което е най-хубавото за днес. Саки се, отново си с нас и очаквам и твоето колоритно мнение за тази среща. Надявам се да не съм писнал на зрителите на фен телевизията. Ти няма как да писнеш на никого. Ще видим. Да напишете долу в коментарите дали съм ви писнал. Ние искахме да биеме с повече. Просто не можахме. Много пропуски направихме. Дуспата на Кайседо я би както с Лиепая. Вратаря знаеше къде ще я бие. 100% е... съм казали преди това най-вероятно къде бие Кайседо. И Кайседо си е бил по абсолютно същия начин с боц долу в ъгъла. Този път вратаря я фана. И това, че бяхме с 11 срещу 10, въобще не се разбра. Въобще не се разбра и дано е заради пестене на сили. Защото нали, вкарахме началото, но щеше да е добре да е 2-0, защото всичко става все пак. Весо, искам да те върна към една ситуация в края на първото полувреме, където, коментирайки с тебе матча, ти беше изключително впечатлен от Стойчо Младенов и неговата реакция в защита на нашите футболисти. Разкажи повече за това, което ти мислиш. Аз мисля, че Стойчо Младенов е такава фигура, която просто, как да го опиша, той е човек, който гори, обича клуба. И на мен страшно много ми хареса, че той изчака момента, но когато,
когато размаха този пръст, нали, просто всички замълчаха и това е важен за нас. За нас е хубаво този човек да бъде в клуба, не само като треньор, като качествата, които има като треньор, като статута на легенда. Просто е такъв характер, че в такива ситуации си проличава кога един човек е голям и кога хората около него, дори играчите на Пирин, нали, след като той вече размахва пръст, просто всички замълчават. И ме кара лично да се гордея. В крайна сметка стана тази простотия, която се случи на терена, но ние имаме един човек в отбора, който просто ще се надигне и за секунди всичко свършва. Ме лично ме кара да се гордея и се радвам, че Стойчо Младенов е тренер на ЦСКА в момента. Кристиане, ти като по-млад зрител, същи въпроси към теб и успя ли той по някакъв начин да мотивира дори те пред екрана с това си действие? Ами със сигурност той е главният лидер на отбора. Без съзнение той от много отдавна се показа като такъв, или когато беше при първият му период в отбора. И сега го виждаме това нещо в отбора, а и това, което той допринася с неговите тактически умения. Той е човек, който със сигурност внедрява спокойствие у играчите и това умение за това самите играчи да знаят как да се правят на терена. Стойчо Младенов е човек, който умее също така да борави с тактиките, без съмнение. И не за днешния добой видяхме, че той отходи с една интересна тактика, именно спокойствие и прецизност. ЦСКА имаше по-малко и от двете, изключение естествено тази ситуация, която се случи в края на първата част, но иначе играта на ЦСКА си беше точно такава по вкуса на Стойчо Младенов. Аз мисля, че съм изключително доволен от неговото ръководене като цяло за сега. Да видим какво ще направи също Виктория Пилзен, но наистина си е страхотен тактик, без съмнение. Саки се, след матча с Виктория Пилзен, ти много сериозно наблегна върху слабия ни център. Завръщането на Тибо Вион в средата на терена, до каква степен подобри нашата игра в тази зона? Ами със сигурност има някакво разнообразие, най-малкото. Все пак и Джеферсон и Йога са по-бавни футболисти. Трябва да го видим срещу Виктория Пилзен, защото просто Пирин не е от тази класа. Не е от тази класа като Виктория Пилзен. Те имат доста възрастни футболисти в средата на терена. Да, Дяков е легенда на българския футбол вече, но все пак те няма тази скорост, тая агресия, която показват чехите. И сега се надявам да видя Вион срещу Виктория Пилзен. Какво от Савя покаже? Весо, общо взето, нека да направим лек преход към идващия матч с Виктория. И именно въпросът ми тук е, ти би ли играл Тибо Вион в средата и видя ли нечие представяне днес, което заслужаваше титулярно място? Не знам, Тео, за Тибо Вион аз лично го харесвам като футболист и ако трябва да избирам между него и Джеферсон в центъра за предстоящия матч, бих избрал Вион, така той ми е малко по-агресивен и е малко по-бърз, по-груп футболист и за мен в такива матчове това е доста решаващо. Както видяхме днес, Джеферсон се включи много добре в центъра, така че аз бих разчитал на тази същата стратегия и срещу Пилзен. Вече останалите играчи, които ще вземат участие, не ги наблюдавам толкова, нали, на тренировки, не знам. Предполагам, че състава ще си стандартния, който излиза последните важни матчове. За мен изцяло е важно с каква мотивация ще излязат, по какъв начин ще бъдат мотивирани и много искам да са с огромно желание за победа и да знаят, че тези два гола са, връщат се, вкарват се и нищо не е загубено. За мен това е най-важното. Независимо кой ще е на терена, просто да се бори за ЦСКА, за победата и накрая наистина да се поздравим, макар и да изглежда трудно да се случи това нещо. И за финал видяхме две млади момчета на бека, съответно Дончев на десния и Петров на левия. Кристиане, ти като младо момче, какво е твоето виждане за тяхната игра? Най-голямо впечатление ми направи Кристиан Петров за умението му да спринтира добре по фланга. Доста така топки получи като цяло в лявата зона на атаката на ЦСКА. Добре се включи. Бих казал, че това младо момче има талант, без съмнение. Доколкото за Сен Дончев така малко, как да го кажа, посредствен ми се струва за сега. Не може да навлезне в ритъм както трябва. Нормално е за такъв млад играч, без съмнение.
но все пак има още време за да се докаже. За сега, моето мнение за него е, че има какво още да докаже в екипа на ЦСКА. Важното е, че даде всичко от себе си и игра за червената планета, което не е никак малко, си не мисля пред червените фенове на стадион Българска армия, така че аз съм така впечатлен от тяхното представяне, най-вече от Християн Петров. Ами аз лично бих се гордял с двете момчета. Чисто футболно смятам, че имат страшно много качества. Днес го затвърдиха. Дебютен мач като титуляри в първенството. Няма с нещо, което да може дори да ги критикуваме. Със сигурност направиха грешки, лечеше си цялото притеснение, емоцията, която изживяваха, но някак си успяха да се овладеят. Играха страшно стабилно. Това момче Християн Петров. Мисля, че титулярната му позиция е централен защитник. Той играе като лявбек. Справя се много добре за мен лично. Искам да отлича на месеца му срещу края Чанаков в нашата наказателна. Момчето показа страхотен рефлекс. Успя да спаси отбора рано, защото щеше да стане доста грозно за нас. Това са моменти, в които те се изграждат като футболисти. Надявам се да продължат да получават шансове, все по-смело, все повече да играят по този начин и един ден да се гордеем с тях. Това е най-малкото, което очаквам. Саки се, дай едно мнение за младите и ти. Първо да благодаря на Стойчо Младенов, че ги пусна да играят цял матч. Това си е доста смело решение, при положение, че това са бековете, които са изключително важни в съвременния футбол и особено срещу такива добри крила, които имат Пирин. Добра игра и на двамата, нали? Може би всички сме забелязали малко по-добрата игра на момчето от ляво. Аз не знам на какво години са, но доста, доста добре играха. И мисля, че имат бъдеще. Мазико може да му исти на местенцето. Не знам. Ако го продадем, има добър заместник, който може да се развие доста. А ето тук може да се надяваме, че след много години гледаме и още една бъдеща легенда, която да наследи младите ни бекове. А вие, драги зрители, какво е вашето мнение за матча с Пирин? Какво е вашето мнение за играта на нашите младежи? И смятате ли, че Тибо Вион може много повече да помогне в средата на терена срещу Виктория Пилзен? С удоволствие ще прочетем коментарите ви отдолу. И ако това видео ви е харесало, не забравяйте да ударите един палец нагоре, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу. Спечелихме този матч. Напред към реванша с Виктория. Довиждане!